Чувстваш ли се уморена от този омагьосан кръг, който е всъщност натиска от хората около нас? Да изглеждаме еди как си, да се чувстваме еди как си, да правим еди какво си? Това зависи единствено и само от теб. И това може да го промениш, когато имаш уважение към себе си, когато имаш любов към себе си, когато имаш връзка с себе си, когато можеш да чуеш всъщност интуицията си, да чуеш вътрешния си глас, както се учим да казвам, да чуеш гласа на душата си. За това е нужно тишина, притихване и докосване. Практики, с които ти да усетиш как се заземяваш. Това може да се случи. Започни с една много кратка практика. 5 минути на ден медитация, която може да получиш. Напиши медитация в коментар и поискай, ще ти бъде дадено, както се казва. Аз съм Десна Делчева, експерт по лицева гимнастика. Много те обичам и започни с малките неща и ще видиш и ще усетиш разликата в своето ежедневие. Прекрасен ден от мен. Чао!